Добър вечер, скъпи приятели, здравейте! Отварям в момента видеострима, го отварям за покани. Няколко пъти повтарям последните дни, че всеки, който желае, може да ми даде покана и ако не разговарям в момента с някого, да го включа в видеочата. Здравейте, вече има двама, трима души. Предполагам, че дежурният от нас вече се е включил. В момент само искам да изключа тази гадна Do not disturb, точно така. Та, както казах, колегата от ДАНС вече се е включил, което означава, че хардуера работи, бекъпи се правят и риск от това да се повтори ситуацията с търговския регистър не съществува. Ето, в момента добавям говорим, както съм ви обещал, по-скоро съобщил, за Чалга Фолка. Ето го и колегата Мицов. Добър ден, добър вечер. Добър вечер от Младост 4. Тук всичко е чудесно, никой не играе хороп от блока, което е добре. Привет от Надежда 2, втора Надежда. Малко по-натам, през този прозорец, който се вижда, не мога сега да го покажа. Има едно клубче за фолклорни танци Гераците. Супер. Вчера разказах за него и общо взето вечер, като се прибирам, много се кефа, спирам понякога и ги гледам по 2-3 минути хората или малко повече, как танцуват. И трябва да ти призная, че това са основно млади хора, много енергични, много, как да го кажа, динамични, пластични, пъргави и много сериозно скачат, тъпани се свири, подвикват. Звучи много автентично и много приятно, не са с носии, с някакви черни такива трика, спортни дрехи са. Да. Но ми е интересно, признавам си. Сега. Между другото, това се превръща напоследък в нещо доста модерно. Аз познавам и много хора, които така в чужбина също правят подобни клубови и танцуват. В интерес на истината, доста от нещата, които танцуват, са доста близо до това, което наричам автентичен фолклор. И някои не са. И сега ще си поговорим точно с теб за това, защото това е за мен най-така важното. Да разделим фолклора на две. Автентичния, да. И банкетния, и това, дето ти си написал кич фолклора, нали? За което и аз писах преди няколко дни. Няма да крия, че ние сме професионалисти и проведохме един предварителен разговор. Така е. И всъщност аз реших да възприема твоя термин. Моят термин от вчера беше фолк-патриотари. Фолк-патриотарство, като смисъл, който аз влагам в този термин, е опита да се придаде някакво такова социално-политическо значение на фолклора, каквото в съвременния днешен контекст по-скоро автентичния фолклор няма, но като музикант, нали, ми се струва, че твоя термин е по-подходящ, в смисъл ти си музикант от двама ни. И тук ще направя един дисклеймър. С Венци си говорим в момента единствено в качеството ни на приятели от 150 години, нали, той е малко по-млад от мен, още много преди той да се заеме с политика, пък аз да се заема с хейтърство във Фейсбук. И в този смисъл, в качеството му на общински съветник, в качеството му на човек от Глас народен, евентуално бих водил разговор, когато има повод. Сега повода не е такъв, аз не бягам от тази тема, нито пък той ще избяга от нея, но просто не ми се иска сега да се отклоняваме от тази темата е фолклора, музиката, кича и в крайна сметка начина, по който се отнасяме към културата си, също до някъде е политика, така че ние всъщност, говорейки за култура, реално говорим и за политика, и за културна политика, така че всъщност ние не бягаме и от политическия разговор, правим го по начин, по който на мен ми се струва, че е добре да се прави, защото едно от малкото неща, като че ли, които все още могат да обединят някакви хора, това е културата, поне се надявам на това, поне така твърдят всички. Да. Това иска да кажа ни, че поне моя поглед върху твоята дейност като общински съветник включва и разбирането ми, че се ангажираш и с теми, свързани с образованието, но пак казвам, да не се разводняваме по 4-5 теми от пълния политически спектър, да говорим само за това, което сме обявили сега. Точно така. Тук, ако има повод, ще говорим по други теми със сигурност, включително и с Витко бих разговарял с удоволствие. Така, сега, моето разбиране, както казах в началото, е, че сега, в момента, между другото, вчера в разговора с Петко Дурмана, цитирах Мишкова, една етнологка, етнолог, доктор мисля, че е тя, нали, дано да не бъркам степента, званието и нали, научното звание, която общо взето по памет ще преразкажа, обобщи в няколко свои интервюта, обобщава разбирането си, че
фолклор е изгубил в момента тази своя морално регулираща функция, каквато вероятно е имал, не вероятно, със сигурност имал в миналото. И в този смисъл ти каза нещо за банкетния. Аз така предварително разговарях и с теб, но изпоменах нещо и за академичния фолклор. И, да. И третия вариант е автентичния. Хайде да започнем от там. Какво е твоето мнение към това, което в момента провокира последните няколко дена ми, провокира разговора на тази тема, а именно политическата употреба на фолклора с цел пряко политически или квази политически, каквито са тези хора в забранено езеро, в което не може да се къпе, защото е защитен обект и така нататък, с цел привидно или поне на, така декларативно се повдигне някакъв необясним и далеч неконсенсусен, неконсенсусно разбиране за прословутия български дух и българщината. Да. Това е, знаеш, аз първо бях учуден, че въобще им е дошло на така смисъл. Много, много интересно как може да ти дойде нещо подобно въобще в главата. Не знам. В смисъл, това е тънката линия, която превръща нещо, което и мен за това ме яд. Нещо, което трябва да показваме на хората и да говорим интересно за него и да ги накараме да го усетят отново и да го разберат и да видят, че това е част от нашата уникална култура, защото нашите криви размери, аз ги наричам криви размери, защото те в случая са криви, иначе неравноделни размери имаме и в Централна Европа. Те, разбира се, са употребявани по много по друг начин, много различен, но нашите криви размери са уникални. Толкова интересни неща има свързани с българския фолклор, които могат да накарат хората наистина да си изкушат и да го преоткрият. Само, че ние по този начин го превръщаме в абсолютен кич и всъщност в карикатура, за съжаление. Защото да направим най-голямото хоро, като да направим най-голямото кюфте или да направим най-големия казан боб, какво ти носи това? Пред лувъра, извинявай, пред да. Лувъра трябва да е боба. Да, наистина. Мисля, нищо. Между другото, аз ще се върна малко по-назад. Миналата година, в края на миналата година, имаше едни скандали с едно финансиране на културни проекти, свързани с така европредседателството на България. Тогава фонд Култура раздаваше едни пари и там се раздаваха пари за стени от тухли, работилници за мартеници, някакви други такива безумни неща. И аз тогава имах възможността на един семинар на Столичен общински съвет да попитам лично министър Лиляна Павлова. Госпожо Павлова, вие както министър на европредседателството, мислите ли, че европредседателството в България трябва да прилича на социалистическа манифестация? И тя не може да ми отговори. Каза, че това е в приоритетите на министъра на културата. Но ето, това е същото, което сега се случва и с тези хора. Значи всичко си го представяме като някаква манифестация, като нещо, излизаме на площада, за да демонстрираме нещо. А пък всъщност никой от нас не си дава сметка какво реално е българския фолклор, какво е неговото богатство, какво е неговата красота. Например, има едни такива много интересни факти, които ето сега ще ти кажа един факт, който сигурно много ще ти изненада, но в Шопския така, в Шопската област почти няма любовни песни. Шопите са корав народ и те в песни не са изливали своята любов. Те пеят за реколтата, пеят песни на трапеза, пеят какви ли на неща, но любовни песни не пеят. И това е много интересно. Също така, този фолклор е запазил като че ли най-вече своята автентичност и той е много дисонантен. Той е за неподготвен слушател би представлявал проблем. Това е едно пеене и тресене на едни кварти, на едни секунди. Това са неустойчивите музикални интервали. При това там се пее антифонно. Защо? На едната нива са стояли едните хора и са пеели, на другата нива другите. Едните спяват една фраза, от втората нива другите ги допълват. И всичко това, между другото, е влязло по някакъв начин и в високото изкуство, в високата музика, да речем, в класическата музика, използвано антифонното музициране, та дори в поп-музиката. Така че това са едни много интересни неща за фолклора, които ако хората знаят, може би ще ми е много по-интересно, отколкото ако друсат банкетни хора или пък гледат някакви такива политици, които подписват, да речем, декларации, облечени в квазинародни носии, нали? Защото това е много патриотично. Не знам, много опасно е с той кич да подхождаме, защото той кич отблъсква хората според мен. Или вкарва всичко това в една така доста по-комедийна, банкетна такава линия на движение. И това не е интересно, според мен и даже е кофти. Да, сега тук ще да прекъсна, за да задам един въпрос, насочваш в друга посока малко разговора.
Между другото, приятели, лично на мен е интересно да слушам мнението на музикант, човек, който е пианист, който в момента, как да го кажа, говори професионално по темата за българския фолклор, категорично професионално и академично освен това. Споделяйте това видео, това иска да ви помоля, защото ми се струва, че е важно повече хора да чуят такава алтернативна гледна точка, различно от това, което той го нарича, Ивен се нарича, банкетния фолклор. Сега, моя въпрос е, виждам, че ти каза с няколко думи, намекна, така иносказателно описа точно това, че точно този автентичен фолклор, като че ли е изгубил в съвременна България, сегашна, настояща, модерна България, нали, в която панкар, на който не може да му се намери подходяща по обем национална носия, е общински съветник, нали, и говори за фолклор, най-така общо казано, обобщено. Така ли е това наистина и каква е била според теб като музикант, човек, който учил нали, за фолклора музикантски, каква е била тази автентична роля на фолклора, която в момента струва ми се е изгубена? Знаеш, чел съм едно изследване, но то по-скоро беше свързано с народопсихологията. Там хорото се обясняваше като нещо, което е свързано с времена, в които България не е била свободна и хората нарочно са се хващали за ръце и са танцували в кръг, усещайки по този начин някаква съпричастност. Дали това е вярно или не, аз не мога да кажа. Звучи ми логично във всеки случай, предвид нашата спорна и много тежка история последните години, която сега различни доктрини определят като присъствие, робство, отсъствие, не знам какво и аз вече да не побъркам правилната линия и да изпадна в един друг разговор, който не искам да изпадам в момента. Да. Но като цяло има страшно много неща, които не знаем за автентичния си фолклор. Например, да. Помниш ли, преди две години имаше една идея да се изучава задължително фолклор в училище в часовете по физическо. Аз, между другото, мисля, че тя е сега актуална. Мисля, че и в момента тече дискусия в тази посока. Аз преди няколко дни, между другото, се хванах на една новина, която се окача от 2016 и коментирах дълго и напоително. После се окача, че самия аз съм подвел леко хората, че тази новина преди две години. Въпреки всичко, вероятно продължава да съществува тази идея. Аз сега не знам какво се случва точно. Но това, срещу което аз възроптах в този случай, е, че часовете по физическо не са мястото, където трябва да се изучава, да се изучават хора. Защо? Автентичните ни хора са събирани от нашите фолклористи. Нашите фолклористи, големите ни имена, Райна Кацарова-Кокудова, Николай Кауфман, професор Джуджев и така нататък. Това са светила. Но те, когато са записвали автентичните хора, са ги записвали с една специална система, която е разработена от тях, за да запише точните стъпки. Тя се записва под нотния текст. Тоест, към всяка нота от мелодията се записва определената стъпка в хорото. Много ми любопитно учител по физическо как може да го предаде това. И поради тая причина, сега популярните танцувания на хора, всъщност, ако се загледаш и броиш, нали, това е дори не трябва да си музикант, за да го видиш, и видиш как едно хоро, да речем, върви 5 стъпно, да речем 2 плюс 2 плюс 2 плюс 3 плюс 2, някакъв размер такъв сложен, но се танцува на 4, което няма нищо общо. Тоест, все едно аз да ти броя на 5, ти да танцуваш на 4, нали, нелепо е. Това е защото автентичното танцуване на хората не е записано. И когато не е записано, то не може да бъде преподадено както трябва. И тогава вече се развива тази банкетна култура на друсане на хора, която каквото и да ти върви отдолу, ти маеш едни и същи стъпки, нали? И се получава нещо, което абсолютно не е така. Стигаме до Бяла роза ще закича, нали? Аз и там какво беше? Да, до такива състояния. Класическата копаница, тя е 2 плюс 2 плюс 2 плюс 3, четвъртото време удължено. Там също се танцува ту на 2, ту на 3. Въобще, ту като ръченица, то не е и ръченица, нали? Но Бяла роза, понеже Бяла роза много напомня на фолклора, но Бяла роза не е автентичен фолклор. Бяла роза е авторско парче. И тук да. Имам плъв у вас, отдея ти каза, всички си мислят, например, че македонската песен Лудо младо сън за сънило е автентична, пък тя не е автентична, написала 80-те години. И въобще, много са забудити и много не познаваме фолклора си. И това, което казваш, на мен ми звучи леко притеснително, ще ти кажа защо. На практика това, което казваш ти, че за хората, за някой от тях, нали, автентичните хора, те са изгубени и не могат да бъдат възстановени, просто защото не са записани, докато музиката им е записана със съвременните музикански средства, нека го кажем така, академично е записана, а стъпките не са. Сега, аз имам едно такова лично разбиране, че
по отношение на носиите, че в много голяма степен познатото ни от недалечно минало, не знам, дружество, то не е сдружение, дружество, може би, Балкан Турист, е навредило страшно много на носиите, защото ги е превърнало в един ефтин продаваем кич, да. Нали, първите павучета с розовото масло, нали, квадратните ковьорчета за маса, нали, с елементарните червени хихчета, нали, бродирани и така нататък. Струва ми се, че това, което ти говориш за банкетния фолклор, че в момента неговото популяризиране, особено на фона на това, че примерно любимата фолк певица сръбска на премиера каца с хеликоптер на стадиона, нали, коя беше от всичките, Цеца Величкович, значи, ще напомня, коя беше. Това е много яко, защото по това време тук, нали, и в другите държави, нали, в европейски, така, в бившия соцлагер станаха промените и всъщност Хавел стана президент. При Хавел първи на посещение отидоха Франк Запа и Ролинг Стоунс, а по това време тук Лепа Брена направи, забележи, най-големия концерт в цялата си кариера. Абе, те и Металика и ACDC направиха огромни концерти в София. Да. Даже Металика направиха два или три пъти огромни концерти в България, не си спомням колко. Да, и това беше следващия ми въпрос. Това беше наистина нелепо, но това не е разговор за фолклора ни, а това е разговор за привнесения края на 80-те, от средата на 80-те на сам поп-фолк. Аз много съм писал и по тая тема. Той няма абсолютно никаква връзка с българската музика. Напротив, той е микс от сръбска кафанска музика, от разни там източни гръцки дзифтаделите и подобни такива, и изобилство от източни ладове, макам, хиджаз, разни такива, да, които българския фолклор по принцип ги няма. Така че поп-фолка беше привнесен. Той беше привнесен по силата на това, че самия шоу-бизнес имаше подмяна в един момент. Там едни момчета с екзотични прякори в един момент взеха да се занимават с музикално продуциране. Съответно, да, те е на любимата си музика, тя стана българска и тя в момента е на път да измести поп-музиката, въпреки че ние тук си мислим, че като че ли поп-фолка бележи някакъв завес, не е така. Обиколете провинцията и ще видите, че въобще не е така. Да, в този дух, нали, за българския, в този смисъл, в този контекст, ми се иска да ти задам този въпрос за българския дух, нали? И то точно като панкартата. Човек, който е в, по-скоро в рок, или поне така до сега, до скоро, нали, кариерата му е била по-скоро в рок сферата, да го кажем. Значи, ето, говорим за българския дух, само да си задам въпроса. И аз лично нямам нищо против и казвам, примерно на мен, ни, мисля, че бяха кюстендилски мъжки хорове, имаше едни, ако не грешат името им, наименованието им, много ми харесват тези хора, които тук танцуват, нали, до моя блок, нали, всяка вечер танцуват хора и така нататък, но смятам, че ние с теб, нали, хора, които слушаме друг тип музика, чисто така любителски да го кажем, ние сме също носители по някакъв начин на българския дух. И тук ми е въпроса. Едно хоро, имаш едно хоро, имаш едно, нали, опит за политизация и утилизация такава, някаква обществено, нали, обществено утилизация на темата с фолклора и с, нали, с етническата тематика по принцип. От друга страна обаче наистина имаш примерно ни концерти на Металика и на AC/DC, които събират по 60-70, ако не и повече хиляди души. Нали. И затова искам да питам, не е ли малко нелепо да се твърди, че едното носи българския дух, а другото по някакъв начин не носи българския дух, но събира 100 хиляди души млади хора, нали, на стадиона? За да ти кажа нещо истински радостно според мен беше това, че преди няколко месеца имаше концерт Reunion на Hippodil Control Review нова генерация и той напълни арена Армеец. Така че и български групи могат да пълнят. Да, ето ти един пример. Наистина, спомням си го това. Да. Така че това е добре. Да, значи виж, българският дух той се намира в много неща. И тук не приемам... Къде? Айде кажи къде го виждаш ти. Не приемам либералната доктрина, че ние за нищо не ставаме, ние в нищо никога не сме имали участие и ние въобще сме достойни за съжаление и за презрение и въобще най-добре да вземем, нали, да не си отварим устата, защото ние реално... Това е нихилистично, бих казал, но да, разбирам какво беше предвид. Да. Само ти давам един пример. Над 20 български музиканти в момента, по-настоящем, не помна точно за цифра, 24 ми се върти, не знам да не сбъркам, са солисти водачи на най-големите симфонични оркестри в света, включително Виенска филхармония, концерт Гебал, къде ли не, водачи. Значи, за да си водач такъв оркестър, ти трябва да си топ. Ами кажи, някой от тези патриоти, дали мога да ми зареди името на двама такива водачи? Аз, между другото, много обичам да питам
така наречените. Защото патриот стана кофти дума, патриот е хубава дума. Аз харесвам тая дума. Може би по-скоро трябва да казвам иракиен патриот, така както казвам иракиен либерал, иракиен консерватор, иракиен социалист в България, има много такива. Когато зададеш някой такъв, който ти пише нали, на три реки в България, на три морета, му зададеш въпроса, кажи ми имената на петима български композитори или петима български поети, разговор обикновено приключва. Това е проблема. Там всъщност там са нашите идеали. Там са там е нещото, което може да ни изведе от това гадно блато, в което сме се накиснали в момента. Успелите хора, които с помощта на културата, на спорта, на науката, на образованието, на тези неща могат да могат да ни служат за идеали. И там е българският дух. Мен, ако питаш едно велико име, името на Борис Христов, ми извинявай много, това е един от най-великите гласове въобще, нали, защо? Или пък за един Панчо Владигеров да поговорим. Марин Големинов, моя съгражданин, велик български композитор. Владимир Димитров, майстор, аз съм от Кюстендиви си тегля. Владимир Димитров, майстор, Стоян Венев. Все велики хора. От по-новите. Димитър Казаков, Нерон, Майсторов и така нататък. Смисъл, това са хора, с които, на които ние трябва да се уповаваме и на които трябва да се облегнем. Дори ако ще един Димитър Бербатов, аре да го свалим още по към спорта, примерно. Мачка и Гришо. Мачка и Гришо също ми да, Мачка и Гришо, подиграваме му се, нали, понякога, нали, там Никол Гришо, да, всичко, той човек постигна световна кариера. Ми ето, това са нашите идеали. Нашите идеали не са някакви хора, дето днес ги има, утре ги няма някъде и ние седим и си чешем езика. Нали. България се допълни с хора, които са известни с това, че са известни, но не знаем нито какво могат, нито нещо са направили през живота си. Така че българският дух е навсякъде, разбираш. И това е това, което чета понякога много ме натъжава, защото този нихилизъм ми напомня по нещо за... По нещо ми напомня за така марксистските теории, за марксистки, маоистки, някакви такива крайни. Там имаше един такъв интернационализъм и сега има този интернационализъм. И не знам смисъл. Според мен и дори глобално погледнато, една Европа трябва да е един в различията си. Не знам смисъл. И всеки трябва да внася своя уникален вътре модел. И български уникален модел са кривите ни размери. Има едно велико интервю между другото с Франк Запа. Не знам дали си фен на Франк Запа. Да. Франк Запа е така един от най-големите експериментатори, между другото дирижиран, като е и класически композитор, дирижиран от светила, като Пиер Болес и така нататък, защото е писал и симфонична музика и балетна, но Франк Запа разказва как най-силно влияние в живота му оказала българската народна музика и той е бил на концерт на Мистериите, някога през 80-те в Штатите, дори после се опитал да говори с жените от Мистериите там някакви... Мисля, нашите Мистерии на български гласове, оркестър разказва. Хора. И точно така, да. И не са го допуснали някакви там хора от ДС, които са били заедно с Мистериите. И той не е могъл да говори. Това го разказваше в едно интервю. Но неговите неравноделни ритми на Запад наистина са повлияли от българската музика. То се усеща. Не са западните неравноделни ритми, а са нашите. Ми виж един Горан Брегович. Той, между другото, използва и български, и сръбски фолклор, които са много сходни. И влашки и така нататък. Ами той човека направи световна кариера, нали? Сега вече може да не е много в тренда, но беше. Нали? Само може би кариерата му е завършила. Не, ние имаме друг добър пример. Това е Теодоси Спасов и неговите групата, нали? Балкански конели, как се казваше. Също един прекрасен пример. Бяха много, много яки бяха също, да. И така нататък. Милчо Левиев, велик български пианист, джазмен, автор на толкова много аранжименти, работил в Щатите сумати време. Там е българският дух. Там е... И имаме много поводи да се гордеем с това. Разбираш ли? Е страшно много поводи. И затова онзи ден четох, между другото, ние с тебе си говорихме, четох едно мнение на една госпожа, която беше написала нещо от типа на, че сблъсъка фолклор срещу... не фолклор, бил всъщност сблъсък град срещу село в България. Да, ама нали, едните били гражданите, били по-умните и по-готините, па другите били средните, били много тъпи прости, нали, едните си танцували хора, па другите били модерните европейците, ми не е така. Значи, самите фолклористи, които са събирали фолклора, ни са граждани до един. Тоест, смешно е така по този начин да се противопоставят нещата. Не е това отговора на въпрос. Ние трябва, разбираш ли, трябва да говорим интересно за тези теми. И това е, може би, така нашата мисия. Да разказваме на хората какво се случва. Да разказваме ще на хората. Ще вземеш едно такова сравнение.
Ще приемеш едно такова сравнение, само искам много бързо да кажа две-три неща. Първото е на Калин. Съмнявам се, Калин, че само две държави в света имат музикален инструмент гайда. Мисля, че са малко повече от две. Две са най-емблематичните. Едното е България с Кабайджура гайдата и другото е, разбира се, Шотландия, но подобни инструменти, макар и не наречени по този начин, има и в други държави. В смисъл, на господина да му кажем, че дори звукоизличането при органа горе-долу е подчинено на същия механизъм. На същата логика, да. Да. Въздух издува едни тръби и се произвежда звук. Иначе много хора пишат разни въпроси и коментират. После ще помоля тази вечер или утре, когато имаш време да прегледаш и ако има лично към теб някакви въпроси или да отговориш. Още нещо ми се скрона, тук ми мина през екрана. Някой коментира, че не било нелепо. Не било нелепо, че българският дух, нали, не бил в рок и поп музиката. Ми не знам, мисля, че пак Калин беше това нещо. Калин е, виж сега, при условие, че огромният процент, не по-големия, но достатъчно голям, значим процент от българските хора, млади хора, млади аз разбирам категорията примерно 18-38, да речем, нали? Съжаление, ние с тебе, Асене, не сме там вече. Не сме вече там, но все още не се даваме. Млади сме все още, нали? Та мисълта ми е, че тези хора харесват и то харесват и слушат всякаква друга музика, включително и яката допара, нали, на Гери Никол. Да. И за съжаление, това също е част от българския дух, Калине. Така че в никакъв случай не е нелепо да кажеш, че българския дух не е само и единствено. В хорото, в щупените, или как ги казват и венци ритми, нали? Криви ги наричам. Криви, да, криви. Това е, криви е много точно. Да, там не можеш на квадрат да броиш. Виж, няма го квадрата, който да. Така, няма раз, два, три, четири, няма го това, да. На запад, да. Да. Така, ами добре, и да се ориентираме вече към заключителната фаза, само да видя. Народната музика има и съществува само заради циганските сватби. Добре, да, това е прекалено смело твърдение. Значи, да. Нещо имаше и друго да видя в коментарите, които сме пропуснали. По-скоро не, да, сетих се какво искам да питам. Значи, защо ме провокира два дена подред, нали, дискутирам тази тема? Вчера с художник, днеска с музикант. Струва ми се, че както в изобразителното изкуство, без значение дали то е двоизмерно или триизмерно, ако говорим за монументална скулптура, да речем, в момента, в който изкуството започна се злоупотребява с неговата автентична функция, нали, естетическа, да създава някакви такива положителни естетически емоции, харесване, нали, наслада някаква визуална и така нататък, и започне се използва с някаква друга функция, например политическа, тогава изкуството, изобразителното се превръща в пропаганден инструмент. Точно. Такива примери има в Китай, нали, културната революция, в Съветския съюз, тоталитарното изкуство, в България тоталитарното, нали, най-актуалния винаги пример ще бъде паметник на Съветската армия в центъра на София и така нататък. Не, по същия начин хибнали, и тук ми отговори дали си съгласен. Втори и трети куплет на химна, нали, помниш какво се пееше. Така че това си. Точно беше... така. И точно това искате да питам, дали това е валидно, такава логика, дали ти би я приел ти по отношение на музиката и най-вече на фолклора, когато го извадим от неговата автентична функция и принадлежност, нали, като нещо, което е свързано с съвсем други измерения на българщината, нали, и го вкараме в някакъв такъв политически контекст, опитвайки се да извлечем някакви такива дивиденти, нали, да се отличим, да блеснем, да се издигнем над останалите, нали, ние сме по-велики от европейците, защото, примерно, имаме, нали, криви ритми, да речем, в хората или нещо от рода. Тогава се превръща в този чалгър пиш. Да, то, виж, всяко нещо, ако го поставиш по някакъв инфантилен начин, нали, то става инфантилно. Да, ние сме уникални с нашия фолклор, аз пък си го кажа. Уникален фолклор е, няма друг такъв. Има 2-3 още такива много уникални фолклора, примерно е грузинския, в който това е единствения фолклор в света, в който има 4 гласни песни. Няма друг такъв. При нас достигат до 3 в Пиринска Македония. Иначе в Шопско горе-долу е двугласен, нали? Такъв много острост и дисонантен и така. Но всяко нещо поставено по такъв инфантилен начин, нали, целящо такъв ефект, разбира се, че се превръща в карикатури. Аз за това казах. Най-голямата опасност, която в момента предизвика именно този перформанс с някакви хора, които влизат в това езеро, е това, че почва да се превръща в карикатура. Не е окей това. Тоест, инвестирайте, скъпи бизнесмени, обръщам се към вас, инвестирайте в инвестирайте в такива клубове, в които се танцува фолклор, или инвестирайте в нещо подобно, в създаването, защо не, в някаква нова фолклористика, която да ходи, да обходи селата, да издаде едни книги, едни сборници нови, да видим как се развива фолклора, къде е останал автентичен.
Е, в тези неща, ако инвестирате, ще има много смисъл, защото те имат отношение към науката у нас, което е важно според мен. Трябва да успокоим колегата Мавриков. Да. Нека да успокоим колегата Мавриков. Той пише, не пипайте 7-8-те на българина и ракията. Васко, няма, обещавам, и краставиците кривите няма да ги пипаме, и доматите няма да ги пипаме. Mm-hmm. Не само 7-8 няма да пипаме. Спокойно. Довърши си мисълта, Венци. Хубаво е да се знае следното. Българският фолклор е много богат и много разнообразен в различните си райони. Има страшно много интересни неща, които хората могат да научат за него и трябва да бъдат научени. Но за тази цел ни трябват подготвени преподаватели. Такива подготвени преподаватели за добро или за лошо няма. Тези преподаватели трябва да извършват това спрямо фолклора в часовете по музика, а не в часовете по физическо. Оттам трябва да се тръгне. Повтаряме го, тук ще влязваме ако политически глас народен, това го повтаряме от 100 години фундаментите за култура и образование. 20 години след като не инвестираш в култура и образование, жънеш плодовете на това, което си посял. Те първа, виждаш какво става сега, увеличават учителските заплати, що ги увеличават, защото 70% от всички учители се пенсионират. Пенсионират си, нови не идват. Ако не увеличат учителските заплати, няма да дойдат нови учители. И те, вместо да си признаят, че 20 години са спали, 30 години нищо не са направили, сега се бият в гърдите и казват, че нали, това е голямо постижение, ама не е така. Така че трябва да се говори интересно за фолклор и това трябва да започне от училище. И трябва... Другото много важно нещо, за което ние също говорим, това са читалищата. Читалищата са в уникален български модел. В читалищата се случва всичко. Там се изучава истинския фолклор, защото те са в малките населени места, близо до хората. Така че това е много важно също. Ти говориш за някаква форма на деинституционализация, доколкото те разбираш. Реално погледнато е така. Реално погледнато е така, защото реално автентичните неща по градовете се случват там, в малките читалища, в малките населени места. Там традициите се предават от човек на човек, знаеш. И там е истински автентичното, което нас ни съхранява. Другото е парадно, фасадно, то не е интересно. Ами, значи, виж са, тук аз съм съгласен с теб и ти предлагам така да го приключим разговора, защото само да видим, може би откарахме вече секунда да видя колко. Да, 30 минути, мисля, че е достатъчно за един такъв разговор. Абсолютно съм съгласен с тази твоя теза и ми се струва, че тя е много подходяща за финал. Да се деинституционализира фолклора и да се върне в неговата автентична среда, а именно спонтанната, провокирана от автентично истинско желание и нужда и потребност на определени групи от хора, малки общности, нали, съставни на нашето общество, както, например, четвърти път го давам в разговора този пример, хората, които в съседнато, нали, някакво клубче имат до моя блок, танцуват, всяка вечер се събират и танцуват всякакви хора и е адски интересно, като се прибирам да чувам музиката, спирам, гледам ги известно време, нали, и така нататък. Да, Което мисля, че това беше твоята основна теза в днешния разговор. Това е много, много важната функция на създаването на общност. Хората създава и общност, крайна сметка, така че и това е важно. И добре. Така, да го направим интересно. Това е. Да го направим интересно. И да говорим модерно, интересно за фолклора, но да говорим и да го показваме истински такъв, какъвто е. Това е. Мисля, че в този разговор ти се прояви като истински панкар. Ще ти кажа защо. Спомням си от моите юношески години. Нали, аз бях по-скоро в сферата на твърдата музика, нали, твърдия рок, а не на пънк рока, но много приятели, Владо Руснак, покойния и други, нали? Да. Бяхме приятели с тях. Ицо Рапана, знаеш ги сигурно повечето. И се спомням, че в тези среди като че ли отношението към тогава се зараждаше, ми се струва в тия години чалгата на сръбската, кафанската музика, беше крайно негативно. Но ето сега виждам 30 минутен разговор с един панкар, който говори изключително увлекателно и интересно за фолклора. И ми се струва, че точно това е пример за такава деинституционализация на този вид музика. Венци, благодаря ти за този разговор. И аз ти благодаря. Тук ще говорим по политически теми и всякакви други, нали, даже ако трябва да се скараме, нали, на някаква тема от тези слъжи. Няма нужда да се караме, защото спора, аман от каращи се. Няма нищо как толкова страшно, че си избудем очите, според мен. Добре. Окей, Венци, лека вечер ти желая. Лека и на тебе, цяло приятна вечер от Младост 4. Много здраве, много четири от надежда. Чао, Седе. Да, чао. Така, само да те изключа. Арабе, ето. Изключи го, скъпи приятели. Лично аз смятам, че това беше един много интересен разговор, който проведох с Венци за
фолклора и при това не с просто Венци, който е мой приятел от дълги години, а с музикант, академичен поглед върху фолклора имаше и освен това и професионален, нали, действащ музикант, който прави музика и освен това панкар. И виждате колко интересно, поне на мен ми беше изключително интересно да проведа този разговор. Приятели, това беше контракоментара тази вечер. Отново не можах да ви кажа радостни новини от света, но оставам ги за утре. Едната, водещата, може би ще бъде темата за това, че Тръмп се противопоставя в свое изявление на решението на Конгреса, с което се ограничава неговото правомощие да признае Крим за легитимно анексиран от Руската федерация. Но за това ще си говорим утре. Темата е важна. Не я игнорирам и не я цензурирам. Просто не остана време. Благодаря ви много. Чао. Лека вечер. Не се разделяме. Оставаме заедно до следващия контракоментар. Чао.